Часовникът на нощното шкафче показваше 5:15. Филип се събуди с чувството, че нещо не е наред. Сигурно е сънувал кошмар, но не си спомняше. Стори му се, че около него е неестествено тихо. Нека ви разкаже нещо за Филип. През последните 10 години той се будеше с главоболие. Чудовищно главоболие. Беше усвоил следната техника да го направи поносимо. Силно кафе. 1-2 таблетки за главоболието. Второ кафе. Още 1 таблетка. Но днес Филип нямаше главоболие. Вместо да се зарадва, той се разтревожи още повече. Какво не беше наред? Обади се в офиса да каже, че не се чувства добре и че няма да отиде на работа. Приготви си закуска. Силно кафе, както обикновенно. Но днес, освен главоболието, му липсваше и апетит. Филип почувства силната нужда да поговори с някого. Някой безчувствен темерут, който да го изслуша и автоматично да му каже, че няма за какво да се тревожи. Да гледаме някой филм. Доктор, нещо не е наред. От дълги години страдам от ужасно главоболие, обаче днес се събудих и нямах такова. Лекарят старателно се правеше, че се трогва от проблемите на Филип и главоболието, което не го бе напускало от години. Но видиш ли ти, днес магически беше изчезнало. Темерутът в престилка го успокои и накара сестрата да му премери кръвното. Докторе, не намирам пулс, каза изненадано сестрата. Толкова ли е трудно да се премери един пулс? Как така? Имам идея, изчакайте ме тук. Сега ще оправим нещата, каза докторът в опит да успокои озадачения Филип. Какво ли трябваше да значи това? Как така нямаше пулс? Докторът се върна с екип от специалисти. Върху Филип се изсипа лавина от въпроси. Струваше му се, че всичко е сън. Но ето, че е тук, в кабинета при лекарите, като същинска лабораторна мишка. И всеки един от тях се чудеше какво точно му има. Вижте сега. Не знам как да ви го кажа. Аз съм доста години лекар, обаче като в вашия случай... Филип беше като поразен. Последното нещо, което човек иска да чуе от лекар, е, че не знае какво му има. Може да дойдат утре. Към 9 часа. Аз ще извикам други колеги, друга комисия. В случая е голяма аномалия между нас казано, но ще оправим нещата. След всичко, което се случи, пътят обратно към дома му се струваше по-дълъг от всякога. Денят се разви някак странно. Без рутината, с която бе свикнал. Мислите в главата му се блъскаха и не намираха мястото си. Дори досадното главоболие му липсваше. Филип искаше този ден да свърши час по-скоро. Филип се събуди с чувството, че нещо не е наред. Главоболието му го нямаше.
пак. Празнота, тишина и тази странна реалност. Нина, здравей. Филипе, днес отново не ми е добре и мисля да се остана вкъщи. Как така и днес? Нали вчера се видяхме на работа, беше си в офиса, обядахме заедно. Филип бавно свали телефона от ухото си. Всичко наред ли е? Дали не бе изгубил ума си? Не. Той искаше отговори и щеше да ги получи. Веднага. Гледаме някой филм. Докторе, 9 часа е пусна. Съберете се там вашата комисия. Искам да знам най-накрая какво се случва с мен. Госпожо, приятел ден ви пожелавам. Действай си жената. Седни, ме момче. Седни. Така. Често да ти кажа, на такова нахълтване не съм имал от периода ми на ветеринар. Кажи сега, какви са оплакванията? От какво са оплакващи? Какъв е проблема, бе, докторе? Вчера бях при вас в 9 часа. Установихте, че съм мъртъв, там, че не съм жив, че нямам пулс. Казахте ми да дойда днеска в 9 часа, аз съм тук. И вие ме питате какви са оплакванията. Как се казваш ти, момче? Филип. Филип, ти не знаеш къде се намираш, бе? Какво пише тук сега? Тук пише Мая Петрова, бременна в 7-я месец. Така ли пише тук? Като ви гледам, вие не сте Мая Петрова, бременна в 7-я месец. Или поне се надявам да не сте Мая Петрова, бременна в 7-я месец. Айде сега, ако обичате, че ние сме хора и ние се изнервяме. Айде да се запишете час свърка при тази на регистратурата, като ви даде час, тогава ще дойдете и тогава ще ви прегледам. Беше ли загубил ума си? Или някой му правеше скрита камера? Всичко това, каквото и да е то, беше ужасно изтощително. Филип беше като поразен. Жив ли беше? Сънуваше ли? Вместо да намери отговори, въпросителните станаха още повече. Часовникът на нощното шкафче показваше 5:15. Среднощната тишина се разкъсваше единствено от тихия плач на съпругата на Филип. 112. Какъв е случаят? Мъжът ми. Нещо не е наред.